Кристина, защо не записваш? Защо не записвам? Господа, вие верно ли? Значи, първото ви кажа, аз съм... Ще напиша забележка. Не записвам нищо, второ на второ. Кристина! Второ на второ ще си намеря някой, който да ме издържа. И трябва, ето за какво са ми тези неща в живота, бе, господа? Ще ти трябва. Ако можеш да смяташ, ще ти трябва. Ти просто сега си много отворена. Да. Тук всички смърдят на... А вие за душ чували ли сте, бе? Адире. Почти ми свърши парфюма. Чакай да сложи малко. Една секунда, господин. Каква една секунда, ма Христино, каква една... Значи, ще ти напиша забележка, казвам ти, ще изгоня от часа ми. Още един път и може да напуснеш. Сетих се, че имам таблет. Какъв таблет носиш? Що го носиш този таблет? И така. Нали знаеш, че е забранено в часа? На кого говоря? Аз говоря на стената! Грозна! Кристина, забранено е говорено в час. Сериозно ли? Ще напиша забележка, Канти. Ще напиша забележка. Ти имаш около 100 тона грим. Аз нямам грим. И ти си много тъпа. Кристина, ще ти напиша забележка. Няма как. Ще напиша забележка, ще напиша двойка, ще го изключа. Ще оставя на изпита. Да повтарям няма да стане нищо от тебе. Просто няма как да ме засегне така хвали. Изгонена си от часа, тръгвай си. Най-накрая, на високосна. Айде, господи. Тръгвай. Се видим на високосна. Ето, изчакай си нещата. И чао!